Christmas. Ето го Чучу Трейн. Ей, Санта кара мотор. Всичко кара Санта, ма. И там е шейната Санта. Санта с шейната. Виждаш ли виенското колело? Като на панаира, където имаше виенско колело. Сега ще минем пред много красиво тунелче. Красиво тунелата. Галапчетата. Как летят галапчета? Да са не летят. Летят? Не, да само просто... Само махат с крилца. Само махат. Виж каква чудилче. It's like a tunnel. Да. Английски тънъл, български тел. Снежният човек. Да, снежният човек. Виж колко много играчки за ухата. Топки. Любимото ми дърво. И сега мостчето пак ще видиш отляво, мама. Двата моста. Ще вземе ли свърка моста? Да те се чета. Не ми приздавам Тя ли, мама? Вече мощчета. Сега какво ще правят? Какво? Сега ще се сменят. Ще се сменят. Да, смениха се. Трябва да спрем само да сменим. Това са играчки. Виж колко много дърчета. Какви са тези? Са ловни войничета. Това не стига да има. Хайде сега да следим да се сложим чатаче. Ще вече слизам на парка. Хареса ли ти? Мамо? Що? Излизам на парка, вече свършиха светлините. Мало свършват след мъничко. Хареса ли ти? Защото не може да се стои пред извън парка. Харесаха ли ти, мамо, светлинките? Да. Да. Защото